Ekrem, şarkı etiye de gittim. Уважаеми гости, уважаеми колеги, уважаеми самодейци, уважаеми жители на село Крум, добре дошли на Световния ден на плетенето, който провеждаме за девета поредна година. Идеята да организираме този празник е тези, които обичат да плетат, да се съберат на открито, да обменят идеи и да станат приятели. Началото на празника на плетивото е поставено през 2005 година и традиционно се организира през втората събота на месец юни, всяка година. Идеята тръгва от Даниел Ландис, който решава да организира всички плетящи у дома си хора в голямо събитие. Колективното плетене се използва все по-често като форма на формално общуване между хората. То се препоръчва като творческа терапия срещу стреса. Казват, че хората, които плетат, са много по-добри и щастливи. Масовото плетене на открито е плетящите да се социализират и да пазят традициите. Заедно с майсторите на плетиво и бродерия идва и вълната на старата градска песен. Чест и гордост е, че Народно читалище Просвета 1926 село Крум се включва в тази инициатива Плетене на открито, съчетано с фестивал на старата градска песен. Желая на участниците в изложбата на плетиво и бродерия и на групите на старата градска песен много успехи! Бъдете здрави! Добре дошли и от мен на Световния ден на плетенето. Наши гости са Кирчо Кирев и Митко Витанов, общински съветници, които са от нашето село. А също така и Добринка Ганева и кметове, кмета на село Брод и други кметове уважиха нашия празник. И Румяна Чинтова, кметския наместник, е на нашия празник. Ами, Руми, заповядай да поздравиш хората. Успехи! Бъдете здрави! Добре дошли и от мен на Световния ден на плетенето. Наши гости са Кирчо Кирев и Митко Витанов, общински съветници, които са от нашето село. А също така и Добринка Ганева и кметове, кмета на село Брод и други кметове уважиха нашия празник. И Румяна Чинтова, кметския наместник, е на нашия празник. Ами, Руми, заповядай да поздравиш хората. Уважаеми общински съветници, уважаеми гости, скъпи крумовци и самодейци от село Крум, добре дошли на поредния празник, който се организира вече за девета година. Аз от името на кметството искам да благодаря на община Димитровград за подкрепата, която ни отказва. Благодаря на самодейците от Народно читалище Просвета 1926 за дейността и организацията, която направиха, за да го има този празник. Благодаря и на пенсионерския клуб, които бяха в подкрепа през цялото време на читалището. Добре дошли от мое име. Радвам се, че всички сте тук. Желая ви весело изкарване на празника. Добре дошли още веднъж. Благодаря ви! Кирчо, заповядай. А сега Кирчо Кирев също ще поздрави присъстващите. Добър ден на всички жители и гости на село Крум. Да ви е честит
Световния ден на плетенето. От името на Общински съвет Димитровград поздравявам всички участници и гости на това прекрасно тържество. За мен е чест да бъда част от него. Приветствам организаторите на този празник в лицето на Народно читалище Просвета 1926. Приветствам кметството на село Крум за тази прекрасна организация, защото това, което виждам, наистина е сътворено от едни прекрасни, можещи, знаещи хора. На всички вас, участниците, пожелавам да сте живи и здрави. Пожелавам ви също така да съхранявате тези традиции, защото това, което правите, наистина е чудесно и прекрасно. Да сте живи и здрави, честит празник на всички! Поздравителен адрес! Уважаеми читалищни деятели, уважаеми жители и гости на село Крум, поздравявам ви по повод прекрасната инициатива да отбележите Световния ден на плетенето. Плетивото е част от бита на българката, от нейната индивидуалност и сръчност. Всички вие, участниците в днешния конкурс, съхранявате традициите чрез разнообразните техники на плетене. Пожелавам ви да предавате своите умения на внуците си, за да има и в бъдеще тази уникална топлота в произведенията, създадени от ръцете на майстор. Колоритът от плетива, допълван от старите градски песни, е празник на естетиката. На всички изпълнители пожелавам да продължават да радват ценителите на старите градски песни и да изпълват с настроение света около себе си. Пожелавам ви да сте здрави и с много умение да вплитате любовта си в произведенията, които създавате и които изпълнявате. Иво Димов, кмет на община Димитровград. А сега ще съобщя журито. Първо, старите градски песни ще ни оценят академик Крум Георгиев. Тенчо Тенев, секретар на читалището в село Злато поле, и Минка Илева. Вие ме познавате. А плетивото ще се оценя от технолог Тилчо Запряно от Димитровград, Станка Вичева и Мария Маврова от село Крум. Приятен празник! Сега искаме да благодарим първо на община Димитровград, които на подкрепят за празника. Да благодарим на Румяна Чинтова, на кметство Крум. Благодарим на самодейци, благодарим и на пенсионерски клуб село Крум, с които заедно организирахме празника. А също така искаме да благодарим на нашите спонсори Диляна Атанасова, правнучка на основателя на читалището от град София, и също така с нощи пристигна Стефан Димитров и дари пари на читалището. Весел празник отново! Май ли беше или юни, или някой друг от тях, до разцъфналите рози, ние се врекохме в любов. Група за стари градски песни
при Народно читалище Просвета 1926 село Крум с ръководител Минка Илева, кларинет Станчо Димитров, акордеон Лачо Джамбазов ще изпълни песните Тумбалала, тумбалала, тумбалалайка, Цветарката Анюта, Танго последно танцувах с тебе. Thank you.
ме покрет и зви, и в очи ми губи, и светята отнесе сърце ми. Светята знак са за любов, това е без съмнение. Светята по-ясно помя, от всяко обяснение. Man.
Народно читалище Христо Ботев, 1871 година, село Ябълково. Група за стари градски песни с ръководител Славка Кръстева, акордеон Пенчо Пенев, ще изпълни песните «Не мога да живея без тебе» и «Аколинявга».
Народно читалище Пейо Крачолов Яворов, 1867 година, град Черпан. Група за стари градски песни Дама сцена с ръководител Юсеин Смаил ще изпълни песните Заточеници от Яворов, На бряг на Черно море. Дует Яворова сълза ще изпълни песните Години минаха от Яворов и раздяла. Индивидуално изпълнение Недей ме пита майко мила. Да няма между вас голямо разстояние. Гъстоите са малко. Небето на националната ни поезия има много звезди, които сгряват сърцето на българина с онова топло чувство, наречено национална гордост. Сред поетичното съзвездие на отечеството ни, ако съдим по силата на тяхната дарба, ношение, безсмъртие, две звезди са най-големи – Ботевата и Яворовата. Яворов е тъмен като бездна и светъл като утро. Днес той е по-жив и по-обичан от всякога. Неговото влияние непрекъснато расте. То надмина границите на нашата родина и се извиси над земята като едно откровение на българския дух. Песента стихотворение Заточеници Яворов написва по повод заточването на българи, борци за свобода, организирали атентат в Сол. От този конкретен повод Яворов тръгва, за да достигне до боеца в изгнание. Загубил родината си, но запазил завинаги любовта си към нея. От всеки стих блика дълбока душевна болка. Сред спомена един.
Рушители на кнет вековен, предаде ми предател клет. Служители на дълг синовен, осъдени врага за клет. А можехме, родино свидна, ние можехме с докраен жар да водим бой, съдба завидна, край твоя свят олтар. Но корабът ови не спира, все по-далеч и по-далеч лети, от нас ни мощта простира крилото си и веч едва се мяркат очертани на тъмно-модър небосклон замислените великани на чудния Дадон. И ние през сълзи на кепели засетен път обръщаме назад към скъпи нам предели. Угаснал взор, засетен път протягаме ръце в окови към нашият изгубен рай. Горчива скръп сърца ни трови. Прощавай, роден край.
Yeah.
се срещнем, ще се стиснем плани, ще посидим до късен нощен час. Ще родят всички, само младостта ни единствена ще липса между нас. Не ще търгуваме, а просто ще разкажем за трудности, семейства и мечти. Ще помолчим, очите може даже и топла влага миг да заблести. Не ще търгуваме за миналото, няма. Напразно ни живяхме своите дни. На масата, в нашата топла рамо, ще седне спомена за тези младини. За нашите безсънни дълги нощи, за книгите, труда и любовта, за споровите, песните и още хиляди-хиляди неща, които в залите зад нас сега остават и никога, никога не се забравят. Приятели, другари, мои брати, разделяме се, тръгваме на път. По пътя често има бури, вятър, но бурите не ще ни повалят. Този път достойно ще преминем. Спокойни ще сме сетния си час. Животът се измерва не с годините, а с дирята, оставена след нас. Ние тръгваме, където сме потребни, където нас дългът ни призове. С народа ще бъдем винаги заедно и в радостни, и в трудни часове. Приятели, другари, мой брат, време се тръгваме на път, по пътя често има бури вятър, но бурите не ще ни хвалят, по пътя Пенсионерски клуб Сладък кладенец, град Гълъбово, група за стари градски песни с ръководител Иванка Милчева ще изпълни песните «Моята малка стая», «Минаха години». Дует е Търви ще изпълни песента «Докато е младост». Да се готви село Бряс. Моята малка стая, няма нищо в нея, освен музиканта, душата на Орфея. Моята малка стая, няма нищо в нея, освен музиканта, душата на Орфея. Лото ми е бедно,
дети жарки, ще цілувам до забрава. Пак ще зріжу зіби, милі мої лаврі, не.
Народно читалище Пробуда, 1927, село Бряс. Група за стари градски песни с ръководител Недялка Гочева, акордеон Пенчо Пенев, ще изпълни песните. Аз имам две съседки, дете на моите години. Да се готви брод. И квартет «Бедно сърце». Thank you.
съм ти любила. Надеям всичко ще разкажа, Тонята съм ти любила. Айди, квартета, квартета. Народно читалище Пано Ангелов, 1926, село Брод. Група за стари градски песни Нежен блян с ръководител Славейка Митева, акордеон Пенчо Пенев ще изпълни песните «Има ли тъга?» Отдавна хората говорят. Да се готви бодрово. Има ли тъга?
Читалище Бодрус, 1885 година, село Бодрово, група за стари градски песни с ръководител Христинка Ангелова ще изпълни песните «Сладу на моме», «Танго последно танцувах с тебе», «Да се готви Черноконево». Сладу, но сладка я.
Никола Йонков Бабцаров, 1895 година, Димитровград, квартал Черноконево. Група за стари градски песни с ръководител Гергана Георгиева, акордеон Руси Иванов, ще изпълни песните «Срещнахме се с теб», «Единия излишен». Да се готви Долно Белево. Видите, как толкова Да, устана степ не мога,
1929 Долно Белево.
група за стари градски песни с ръководител Милена Колева ще изпълни песните «Руси коси», «Девет планини» и «Марина, Марина». Да се готви воден. Ти не си за мен. Ах, боли, боли,
сърцето ме боли, защото ходиш ти по чужите жени. Ах, боли, боли, сърцето ме боли, защото ходиш ти по чужите жени. Панчата студена, ступата студена, кеф се изгоряло, как си ме вземал. Панчата студена, ступата студена, кеф се изгоряло, как си ме вземал. А боле, боле, сърцето ме боле, защото ходиш ти по чужите жени. Ах, боли, боли, сърцето ме боли, защото ходиш ти по чужите жени. Mi sono innamorato di Marina, una ragazza mora ma carina. Baleno rossa per Dio mio amore, rosa bella per con cui sai un po'. Marina, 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 ti voglio più presto sposar. Marina, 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 ti voglio più presto sposar. Oh mia bella mora, non, non mi lasciare, non mi devi rovinare, oh no, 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 no. Народно читалище Пробуда, 1908 година, село Воден. Дует господинка Делчева и Донка Тончева ще изпълнят песните «Дете на моите години», «Танго последно танцувах с тебе». Дете на моите години, дете на моя
любовник някой друг. С твоята хубав ще направиш щастлив любовник някой друг. Ще минат може би години, ще стана старец белобрат. Ще спомням твоите черни очи, що няма съм ги любил аз. Ще спомням твоите черни очи, що няма съм ги любил аз. Когато в гроба ще ме сложат, свидетелка ще найда аз. На нея всичко ще разкажа, що няма съм ме любил аз. На нея всичко ще разкажа, що няма съм ме любил аз. Едно танго ще танцувам с тебе, танго последно за нашата любов. Че любовта като сън отминава, а тангото за спомен остава. Нима не чувстваш ти, че те обичам аз. И в твоите очи съм лудо влюбена. Аз ще запомня последната вечер, за сетен път как целуна ме ти. Че любовта като сън отминава, а тангото за спомен остава. Нима не чувстваш ти, че те обичам аз. И в твоите очи съм лудо влюбена. Свирете нежно цигулки, китари, свирете нашето последно танго. Дано под вашите струни забравя то, що живота след вас ми оставя. Нима не чувстваш ти, че те обичам аз. И в твоите очи съм лудо влюбена. Народно читалище Искрица, 1901, село Скобелево. Група за стари градски песни с ръководител Златка Иванова ще изпълни песните «Кажи ти знаеш ли да любиш», «Тумбалала, тумбалала, тумбалалайка». Златка Иванова ще изпълни песните «Горбечи», «Стройна се калина вие». Мало си готвих, аз малко. Стива да ни приедай. Слушай тук, алло. Кажи ми, ти знаеш ли да любиш, да любиш и страдаш, а жив. Годините ми млади ти погуби, погуби ти моите младини.
дикат малина, что нявга целого санца жар. И устните тисочникат малина, что нявга Циганка стара пуши слула, и си спомня за младоста, как с балалайка свирила тя, чудна та песен за любовта, как с балалайка свирила тя, чудна та песен за любовта. Тумбала, тумбала, тумбала лайка, тумбала, тумбала, тумбала лайка, пей бала лайка, пей бала лайка, чудна та песен за любовта, пей бала лайка, пей бала лайка, чудна та песен за любовта. Ай, живяла бедна сама, с мечтите за любовта, в любени срештала по света, с радостью пяла тя песента, в любени срештала по света, с радостью пяла тя песента. Тумбала, тумбала, тумбала лайка, тумбала, тумбала, тумбала лайка, пей бала лайка, пей бала лайка, чудна та песен за любовта, пей бала лайка, пей бала лайка, чудна та песен за любовта. Много рассказывала за любовта, топлила много сердца по света, но не открыла никому тя, чудна та тайна на любовта, но не открыла никому тя, чудна та тайна на любовта. Тумбала, тумбала, тумбала лайка, тумбала, тумбала, тумбала лайка, пей бала лайка, пей бала лайка, чудна та песен за любовта, пей бала лайка, пей бала лайка, чудна та песен за любовта. Тумбала лайка, тумбала лайка, тумбала лайка, тумбала лайка, тумбала ла, тумбала ла, тумбала лайка, тумбала ла, тумбала ла, тумбала лайка, пей бала лайка, пей бала лайка.
лайка, чудната песен за любовта. Пей балалайка, пей балалайка, чудната песен за любовта. И давно
А сега квартет Купнеш ще изпълни песните «Обичай ме нежно», текст Пенка Генева, музика Христо Ташев, «Пролет на вечер». Я всегда на земле.
А сега журито, докато заседава за наградите, ще чуем изпълнение на Веска Ангелова "Китка от народни песни". Всички на хорото! Чекай.
обърни за малко обратно. Добър ден и от мен. Искам да използвам възможността да поздравя организаторите на този прекрасен празник, който се е превърнал в традиция за община Димитровград и който е уникален за община Димитровград. Няма друг такъв празник. Не само в община Димитровград, но и в региона. Аплодисменти за това, че са се сетили да го направят. Започваме с третите места отзад напред, за да е по-интересно. Бронзов медал на Народно читалище Светлина 1929 година, село Долно Белево. Бронзов медал на Народно читалище Народен будител 1928 година, село Върбица. Браво! Бронзов медал на Народно читалище Искрица 1901 година, село Скобелево. Последният бронзов медал е на Народно читалище Пробуда 1908 година, село Воден. Сега ще се получат само медала, а удостоверението към медала ще получат по-късно. Приключихме с бронзовите медали и вдигаме летвата. Сребърен медал за Народно читалище Бодрус 1885 година, село Бодрово. Следващият бронзов медал е за Народно читалище Пробуда 1927 година, село Брест. Сребърен медал за Народно читалище Никола Йонков Вапцаров 1895 година, квартал Черноконево, град Димитровград. Последният сребърен медал е за Народно читалище Пробуда 1896 година, село Горски извор. Приключихме с сребърните медали и вдигаме още малко летвата. Златен медал за Народно читалище Пейо Крачолов Яворов 1867 година, град Черпан. Браво! Браво!
златен медал за групата при Народно читалище Пано Ангелов 1926 година, село Брод. Браво! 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 Златен медал за Народно читалище Искра 1926 година, село Каснаково. Браво! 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 Златен медал за групата при Народно читалище Христо Ботев 1871 година, село Ябълково. Златен медал за цялостно представяне на пенсионерски клуб Сладък кладенец, град Гълъбово. Браво, браво, браво! Последният златен медал и, разбира се, за Народно читалище Просвета 1926 година, село Крум. Аплодисменти. Браво! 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 И най-голямата награда, жирото бяхме единодушни, златен плакет получават групата при Народно читалище Марица 2008 година, село Райново. Браво! Браво! Браво, браво! Добре! Браво! Това бяха наградите на всички певчески групи. Честито на всички. Бъдете живи и здрави и до нови срещи. Сега ще обявим наградите за плетива на една кука. Добър ден на всички гости, които присъстваха на това мило тържество. Добре дошли на всички жители от село Крум. Сега имам удоволствието да връча наградите за участниците, които направиха една голяма магия на плетките, една голяма изложба в този хубав парк. Раздел две куки.
Първа награда – Анка Велева от село Крум. Браво, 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 браво. Раздел Две куки, второ място – Народно читалище Пробуда, село Воден. Браво! Анче, айде, бебе! И нови отчасти. Трето място – Петранка Ганева, село Крум. Браво! Живка Тенева, село Брод, раздел Плетиво, две куки. Да заповяда. Нищо. Поздравяй, брат. Давайте други раз. Раздел Плетиво, една кука. Първо място – Слада Кладенец, Гълъбово. Да заповядат. Неделка Иванова, село Скобелево. Коя ми? Скобелево? Милена Колева, Долно Белево. Браво! Народно читалище Пробуда, село Воден. Айде, лек Милено! Ела тук, ела. Айде, отивай, отивай, така, Добичева. Така, чакай. Така, цял ден тук чака на този пек, да има за какво. Питали ли сме? Да, питали ли сме. Кой е много воден? Може ли си Павангега, какво? Прежда, баба. Димитрия Танасова, народно читалище Сталево. Раздел Пет куки, Скобелево, неделка Тонева. Има раздел Етно чорапи на народно читалище Вапцаров. Няма ли? Раздел Брукселска дантела, Кирилка Канушева. Thank you.
Отделен раздел. Специална награда на народно читаещи Каснаково за чадърчето да заповядат. Имате свободни награди. Тенчо, да не тръгнете, бе. Златка Иванова, народно читаеща Искрица Скобелева. Живка Тенева, раздел Гоблини, второ място. Брод. Това сте Скобелева, нали? Не, тук. Минкевич Скобелева. Изчакай. Довиждане и до нови срещи. Да, да, да. Да. И... Бистра Валева, народно читаеща Васил Левски Сталева. Надежда Койдова, народно читалище Каснаково. Това са гоблини. Надежда Койдова. Гоблини. Ами това са наградите и раздадените грамоти. Благодарим.